Моля, господин Пилат. О, Кайл. Как мога да откажа на теб? Готови ли сте, деца? Ние сме готови, капитане! Какво казахте? Имам пясък в ушите и... Нещо не ви чух! Ние сме готови, капитане! На морското дъно кого виждаш ти? Жълтурчо на дупки с сини очи. Какво ли разбира от морски дела? Познават коритките, няма шега. Готови? Тишина! Защо? Харесвам песента. Каква ли е? Аз изобщо не я харесвам и за това я спрях. Но тази музика е ужасна. Така ви се пада. Ама защо говоря с вас? Да вие пари се ниш, какво ви знае ума? Песа си спадате, що ми има буклук на поднос. Пътувам аз във времето, навътре в пространството. Пазай планети и звезди, сега разбирам с вас. Песента е лоша и това не ви помага. С вашите глупости спрете веднага. Вие сили с мен не берете, съветех и стойте и от чопките ви звук да не чувам. Я сте Гарибок, кого обиждаш ти? Стабилните. Въобще не ни е го! От теб, петли с призави! Купана с нашки пи! Ти нямаш нашата сила! Том кикнеш гърми. Защо е толкова стар? Защото стар от света е! Окован в самота! Да, това си е гадно. Вие там провлачвате филма така! Да си довършим песента във времето ти ни върни! Добре. Не беше зле, всъщност.